уважаеми зрители, връщаме се отново към футболните събития ми и футболните събития, разбира се, в спортен комплекс Гетсби във Варна с началото на втория матч от днешната програма на четвъртия кръг. Борите на НФК ЦСКА, шампиона, непобеден през тази кампания срещу Пекарни Чочо, тим, който влиза с много амбиции в новия шампионат на Първа лига. Съставите на двата отбора за ЦСКА: Иван Иванов, Георги Герасимов, Плавен Иванов, Илян Иванов, Пламен Атанасов, Юлиан Димитров, Петър Иванов, Стоян Андонов, Петко Петков и Иван Жеков. Армейците ще бъдат с червено-черни екипи, а за Пекарни Чочо с синьо-оранжеви фанелки и тъмносини гащета. Вратаря Веселин Русев, пред него Даян Давидов, Валентин Василев, Валентин Господинов, Стоян Димитров, Стефан Бончев, Атанас Алексиев, Билиор Мустафов, Симеон Момчилов, Колю Илиев и Диана Танасов. Сега Краси Николов даде и началния съдийски сигнал на този двубой. И както преди всеки един матч на ЦСКА, си задаваме въпроса и този ще е матча, който армейците ще загубят. Разказвал съм и в предишните двубои на армейците за тези от вас, които за първи път се сблъскват с варненския мини футбол, за това, че ЦСКА завърши миналия шампионат без загуба и само с едно единствено равенство, един на един срещу Дубова. Всички останали двубои бяха спечелени от армейците, тоталния хегемон във варненския мини футбол. Те сега започнаха по подобен начин и новия шампионат. При победи още в първия кръг супер дербито срещу Дувала, спечелено категорично с 5 на 2. След което последва разгон срещу Волов с 7 на 1. И успех срещу Макао с 2 на 1 в още едно от дербитата в Първа лига. След тук да разиграят Петков и Андонов, неуспешно обаче. Пекарни Чочо стартираха много лошо новия шампионат. Разгромно поражение с 1 на 5 от Лудогорец Доброплодно. След това последва една загуба от любимец 13 с 0 на 1, когато пекарите допуснаха гол буквално в последните секунди на срещата. Един матч, който вървеше към едно заслужено 0 на 0. Все пак пекарите, Билиор Мустафов и компания, печелиха първи три точки през новия сезон в елита след разгром с 8 на 3 срещу Годзила. Матч, в който тима на Годзила игра с едва 6 човека без нито един състезател на резервната скамейка и листа резерви си проличава в един момент. Добра първа намеса на вратаря Иван Иванов в този матч. Изстрела на Валентин Василев падна право в неговите обятия. Юлиан Димитров, Стоян Андонов. Както в предишния матч ЦСКА бе с по-къса резервна скамейка. Сърмейците са почти с най-доброто, който е важен. Диан Давидов сега се устремява сега срещу Иванов. Страхотно спасяване на вратаря. И така вече с две намеси Иванов от началото на този матч успя отрази изстрелване Давидов, който бе издавал сам срещу него. Още пас обаче. На първи позиции именно Давидов ще бъде намерен. Този пас на Диан Атанасов. Юлиан Димитров сега бавно в предни позиции. Успя да намери Пламен Атанасов, сега Андонов, Илян Иванов. Отново Атанасов. Петков бе спрян от Давидов, който загуби обаче между двама, и Илян Иванов тръгва отново напред.
Юлиан Димитров към Пламен Атанасов. Петков тръгва да се надиграва с двама противници. Карите обаче загубиха. И много опасен, много опасен шут от страна на Юлиан Димитров. Спечелен беше Егбов удар. А новия изстрел на Димитров премина доста по-далече този път. Има той претенции за Егбов удар. Към другия съдия Ники Демиров. През миналия сезон двата тима се срещнаха един път в елитната група на МФЛ Варна, която тогава ноше наименованието Royal League. Давидов сега извежда своя съотборник, страхот спасява на Иванов отново. Ще има ли отново шут? Пропуск, сериозен пропуск на Стоян Димитров. Стефан Бончев преди това отправи неуспешен опит за изстрел. Стоян Андонов. Камилиан Иванов, който отново връща към Андонов. Разнообразие има в атаката на ЦСКА. Креативност. Първо лице се уверихте, уважаеми зрители, на BNB Action в предишните три кръга на първа лига за опасността, която представлява ЦСКА за своите съперници. Време отново Юлиан Димитров опитва изстрел и пак си спечели Егбов удар. Целият отбор на Пекарин Чоч се е подредил в наказателното си поле. Тук Русев се намесва и подава към Деян Давидов, който направи страхотен дебют в предишния кръг с основна заслуга за разгрома срещу Годзила с 8-3, когато реализира хет-трик. И така до момента в изминалите вече близо 6 минути Карен Чочо с повечето страхотен изстрел от страна Иванов. Опасният удар до момента за армейците в матча. Дел именно на техния вратар. Илиан Иванов сега. Мери Стоян Андонов. Удар по земя обаче. Доста далече от очертанията. Пазени от Русев. Василев. Да пасна пред Юлиан Димитров сега. Е изпреварен обаче от своя съотборник Илиан Иванов. Изпрати кълбот в фаза. Стоян Димитров обърка паса. Василев. Той сбърка с подаването. Вижте двама души от тима на армейците пресират в предни позиции. Трети се присъединява там. Добре се подредили. ЦСКА успяха обаче да се измъкнат от пресата. Пекарите. Това също Стоян Димитров от страна Петко Петков. Споменах ви вече. И по-скоро трябва да ви разказвам за това, че през миналата кампания в елита се срещаха един път двата отбора, когато ЦСКА разнебити се 7-2. Тима на Пекарни Чочо, тогава Даниел Димов, който отсъства днес за ЦСКА. Обяза за хет-трик. Юлиан Димитров обаче, който сега е с топката, реализира два гола. Станислав Джамбазов и Мартин Велико се разписаха по един път. Стослав Калудов и Стефан Бончев пък бяха авторите на единствените две попадения за Чочо в онзи матч. Отборите се срещнаха и в приключилия наскоро турнир CFL България, Continental Football League България, за категорични победи за ЦСКА отново. Едната с 3-0 с 2 гола на Иван Жеков и един на Стоян Андонов. И една доста по-категорична с 10-1. Когато Иван Жеков и Даниел Димов реализираха по 3 гола. Два пъти отново се разписа Юлиан Димитров, Димитър Петев и Стоян Андонов добавиха по едно попадение. Танас Алексиев бе автор на почетния гол за Пекарите. Пекарите, които са със сериозна селекция през новата кампания в елита. Не липсват амбициите в този тим, който обаче тепърва се обиграва. Получава си липсата на синхрон в матча срещу Подогоре Доброплодно в първия кръг. Впоследствие обаче този матч срещу Любимец, който можеше да бъде спечелен.
от пекарите. Беше много по-добра игра. Липсваше обаче тогава късмет пред гола. Разбира се, и добрите намеси на вратаря Галин Милков за любимците. Също Будзива обаче си проличава в най-голяма степен до момента потенциала, с който разполага Чочо. Контратака сега. Атанасов. Той намери Стоян Димитров. Жеков обаче сега подема контратака. Стоян Димитров прекъсна в зародиш. Деян Давидов гардира. Извършено нарушение срещу него. Изпълни мило Давидов. Бидур Мустафа в междувременно се появява на терена лидера на пекарни Чочо, който застава близост до лявата града на Иван Иванов. Опит за директен изстрел стана Стефан Бончев и това довежда до контратака. Петков се измъква! Подава към Юлиан Димитров. Дали ще стреля Димитров? Аз към Жеков. Пропуск обаче. Петър Иванов обаче. Той има си един изстрел след крак. Не стреля обаче. Препчете да подава. Петков загуби. Диан Атанасов. Беше спрян. С грубо нарушение от страна на Юлиан Димитров. И това е първи жълт картон в този матч. Първи жълт картон като цяло и за деня. Преки многото нарушение в матча между Макао и Дубъл, така не се стигна до официално предупреждение. Мустафов към Василев. Сподаване към Бончев. Контратака отново за ЦСКА. Не се получи обаче разиграването между Петков и Юлиан Димитров. Бончев към Диан Атанасов. Диан Давидов обаче овладява. Шеритът може би от Петков. Няма обаче сигнал. Петър Иванов с изстрел. Стабилно заставане от страна Валентин Василев. Подновиха играта армейците. Жеков се опита да се промъкне пред Василев. Странично подаване отново за ЦСКА. Хубава намеса на Билюр Мустафов. Знаеше точно къде да застане. Но се сега. Слаба първа намеса за вратаря, но успя да излезе и да предотврати по-голяма опасност. Друга колега обаче Иван Иванов. Пресече тази топка, дълго подаване в предни позиции, което не доведе до нищо по-интересно и Юлиан Димитров сега загуби обаче. Иван Иванов нямаше никакви проблеми в тази ситуация. Разиграва към появилия се Пламен Иванов. Изчаква той. Подаребата на съотборниците си Иван Жеков обаче не успя по най-добрия начин да отиграе топката. Деян Давидов също не се възползва по най-добрия начин. Ков между двама. Нарушение, нарушение. Пламен Иванов. Юлиан Димитров! О, колко близо! Колко близо мина този удар. Има го в удар. Очевидно е докоснал топката вратаря Русев. Много в удара в полза на ЦСКА. Юлиан Димитров отново се бори. Билюр Мустафов отне. Ще организира и добре тази контакта. Диан Атанасов има обаче сигнал от Ники Демиров за нарушение. Нарушение в полза на ЦСКА. Опасна близост. Добретата на Веселин Русев. Върдиха се вече в предни позиции армейците. Иван Жеков застава дори в много опасна близост до вратата на Русев. Ще стреля директно Юлий Димитров. Подава остро. Жеков беше спрян обаче. И Давидов се опита да изведе Билюр Мустафов. Не достигна обаче скоростта на 22-ри номер в тима на синьо-оранжевите. Те се Жеков сега стреля по диагонала. Се получи. Петко Петков излиза ЦСКА. Вижте Илиан Иванов. Андонов също се появява. Юлий Димитров допуска очертанията на терена, за да почине малко. Валентин Василев към Деян Давидов. Отново Василев.
Хубава идея имаше. С подаване към Диана Танасов не се получи. И Пламен Иванов. Към Андонов. Подведливо беше застанал Деян Давидов. Голмайстора на Чочо в шампионата. Горе-долу еднакъв е броя на опасните ситуации пред двете врати. Игрово преимущество за ЦСКА, което обаче в този момент не може да се отъждестви с още кой знае какво, особено като намеса от страна на Русев, който тук ще прегърнат от Андонов. Сега е леко опасно Валентин Господинов. Успя обаче Атанасов да изчисти топката. Странично подаване за армейците. И Петър Иванов. Бързо разиграване към Илиан Иванов. Засуети се обаче Иван Жеков и Господинов му отнема. Давидов. Ян Атанасов. Спяха ЦСКА да отнемат. Абсолютно сам Илиан Иванов. Подаване напред. Господинов пресече обаче. Давидов с пас към Атанасов. Сбори се той с Петър Иванов. И отново тъч. В полза на ЦСКА. Близо 5 минути остават до края на тази първа част. Двете нули все още царят в левия ъгъл на вашите телевизионни екрани. А ЦСКА отново тръгва в атака. Остани се обаче здраво в защитен режим в момента. Много лошо нарушение тук. Има Пламен Иванов. Няма обаче да бъде декориран. Подобен неговия съотборник Юли Димитров, който получи жълт картон в 11-та минута. Танасов. Подаване на Господинов там. Се опита. Се реваншира за грешката. Билимостафов, здраво се сбори с Петър Иванов. Има нарушение. Дърпане от страна на Иванов към Билюр Мустафов, който отново е на тревата. Търпеше в последните 2-3 минути. Мустафов на груби влизания. От страна на армейците е Деян Давидов. А Иванов отне. Само времено обаче отново Мустафов. Хубаво отиграна между Давидов и Мустафов! Гол! И така, противно на очакванията, Карен Чочо излиза напред в резултата. Гол майстор е Диана Танасов. Много добра комбинация. Видяхте, уважаеми зрители, повторението. Противно на очакванията, след страхотно подаване на Билюр Мустафов. Мотора, сърцето и душата на Карен Чочо. Диан Атанасов открия празна врата. И така, малко повече от 2 минути при края на първото полувреме, Чочо с аванс от един гол. Сега ЦСКА ще търсят бързо изравняване. Иван Жеков и Пламен Иванов са застанали за топката. Петър Иванов пък очаква в дясно по атаката на ЦСКА. Стоян Андонов и Илиан Иванов очакват пък в наказателното поле подаване. Пламен Иванов. Мира Жеков. Само от Буфудър в полза на ЦСКА. Иванов. Петър Иванов. Нагласи за удар. Господин беше застанал на правилното място. Добра меса Пламен Иванов във въздуха. Също появи се като смяна. Алексиев. Василев разиграва с Русев, който обаче изчиства в тъч. И за първи път през този сезон ЦСКА да изостава в резултата. Волф откриха първи срещу армейците, но в последствие си изпатиха много неприятно, допускайки 7 безответни гола. В момента не си проличава по някакъв начин да се
постигне се същото. Изпекарен Чочо, фаула в гръб срещу Иван Жеков. И ще има нов жълт картон, който го получава Бончев. Това може би ще бъде и последната опасна ситуация за ЦСКА през тази първа част. Красен Колов построява стената пред Веселин Русев. Билюр Мустафов и Алексиев се застанали там. Но Пламен Иванов най-вероятно ще разиграе с Петър Иванов. Точно така стана. Кобот обаче рикошира в стената. Иванов много разиграва. Точен пас обаче. Точно, разбира се. Илян Иванов. Аут. В претенции Иванов. Загов удар, отправени към съдията Ники Демиров. Демиров обаче беше близо. И беше уверен в своето решение. Жеков към Петър Иванов. Жеков сега тръгва самостоятелно на пробив. Изиграва към Пламен Иванов. Блокиран обаче от Билюр Мустафов, който си помогна обаче и с ръце. Секунди до края на първата част. Иванов може би трябва да стреля директно. Точно това и направи. А след изпълнението на аута от страна на Русев ще последва и последния съдийски сигнал. Даже не изчака. 1-0. За пекарни Чочо, абсолютно изненадващо водят пекарите в резултата след попадението на Диана Танасова в 17-та минута. Асистенцията на Билюр Мустафов. Виждате в момента и на месте на Иван Иванов. Много повече работа, то чисти положение пред неговата врата имаше Иван Иванов. Той обаче бе безпомощен при точна истина на Диана Танасов отблизо. И така след първите 20 минути игра, пекарни Чочо води на ЦСКА с 1-0. Го и началото на второто полувреме. Определено всички погледи в момента са вперени в ЦСКА, който изостава с 0-1. След първата част междувременно Георги Герасимов се е появил на терена. ЦСКА изостава с 0-1. Опасен шут на Деян Давидов. По кърватата обаче на Иван Иванов. Бързо двата състава. Иван Иванов на вратата за ЦСКА. Пред него Пламен Атанасов, Георги Герасимов, който сега подаде към Юлиан Димитров, Пламен Иванов, Илиан Иванов, Петър Иванов, Стоян Адонов, Петко Петков и Иван Жеков. И също Петков бе извършил нарушение. Остана Билюр Мустафов за тима пекарни Чочо. Изтел към вратата на Русев, който е на вратата за пекарите. Пред него Валентин Василев, Деян Давидов, Валентин Господинов, Стоян Димитров, Стефан Бончев, Атанас Алексиев, Билюр Мустафов, Симеон Момчилов, Диан Атанасов, автор на единствения гол до момента и Колю Илиев. Това Стоян Димитров междувременно и това ще бъде нов жълт картон. Всичко наред с Иван Жеков. Картон обаче трябва да внимават в тима на Чочо, тъй като Прича най-вероятно ще играе дефанзивно при тази втора част. Да, внимават много повече с своите намеси.
Билер Мустафов сега изчисти в ъгъл удар. Герасимов ударе към Петков. Не се получи обаче. Идеята, която имаше Герасимов за завършване на атаката. Върши се на терена сега голмайстора Диан Танасов. Трябва да напусне Алексия в терена. Има някакви проблеми. Не може да стъпва добре на десния си крак. Неприятно е, когато се случват подобни неща. Дори събува обувката си. Може би няма дори да довърши матча. Алексия, жалко. Ще му бъде оказана и първа медицинска помощ от култовия лекар на МФЛ Варна, Шабан Хаджи. Който сте виждали. И на терена с фланелката и ръкавиците на Волов. Изстрел тук на Пламен Атанасов. Ъгъл удар в полза. А тук Греда. Много опасна ситуация за ЦСКА. Има обаче тъч в полза на Пекарни Чочо. Стоян Димитров към Билюр Мустафов. Давидов се измъква. Пресеща обаче от Иванов. Стажа се с номер 69 и излезе напред. Обаче изчезва някъде топката там около страничната линия. И съвместните действия на Краси Николов и Билюр Мустафов до момента не е воля до нейното намиране. Ето е обаче топката и играта може да продължи. Билюр Мустафов. Центриране. И се намесиха по най-добрия начин удар на Давидов. Тъж в полза на Пекарни Чочо отново. Пекарни Чочо, които стоят много стабилно в този матч. Не допуснаха чисти голови ситуации пред вратата на Русев. Именно за това се грижат в дефанзивен план. Василев, Господинов, Билюр Мустафов, който основе навсякъде. Припомня ви, че именно той асистира на гола на Диан Атанасов. Давидов сега се опитва да достигне топката. Не успя обаче да го направи. Сантиметри не му достигнаха. И кълбото е във владение на армейците. Юлиан Димитров. Остро подаване напред. Анжеков разигра с Герасимов. Осъждането обаче аут за Пекарни Чочо. И Русев изпълнява късо към Василев. Господинов там. Стоян Димитров се опитва да свали към Давидов. Извършено нарушение обаче е високо вдигнат крак. Опасно вдигнат крак от страна на Петков. Се разбраха обаче армейците в средата на терена. Давидов пробива. И да Стоян Димитров! Колко малко не достигна тук на Давидов. Един изстрел на Давидов от тази. От тази дистанция. О, ще доведе до гол. Тук намеса на Русев. Право в негови обсък беше отправен този изстрел на Герасимов. Но сега тъч. Стоян Димитров към Давидов беше. Спрян Димитров с нарушение. От него е съфамилник Юлиан Димитров. Диан Давидов си залага топката. Много удобна ситуация. За ляв крак. Юлиан Димитров. Иван Жеков са застанали на стена. Стреля директно, право в техните тела. О, колко опасен беше този шут. Не помръдна Иванов. Петков сега беше фаулиран там. Герасимов от Валентин Василев. И армейците на своя реч ще изпълнят пряк свободен удар. Жеков побърза да разиграе с Герасимов.
Бюрюр Мустаф обаче попречи на изпълнението и то ще бъде прибито. Герасимов сега ще опита втори път. Подаване напред към Жеков. Петко Петков достига до топката. Сериозна възможност и това е гол. 1-1 и Георги Герасимов при дебюта си за ЦСКА през новия сезон успява да изравни резултата. Виждате, малък ъгъл беше направен този шут. Но след доброто подаване на Петко Петков в 27-та минута Георги Герасимов изравнява резултата. Дали няма този гол да повлия отрицателно на психиката на пекарни Чочо. Виждаме междувременно младия момчил да се появи в игра. Вилиан Димитров пробива отдясно. Русев там не успя да се намеси по най-добрия начин. Тъжът ЦСКА и това е гол! Попадението ще бъде зачетено дали на Илиан Иванов или на Петко Петков. Ще видим на повторението дали успя Петко Петков там да засече топката. И ще удари на Иванов. Да, точно така Петков добави кълбото. И много бърз обрат за ЦСКА. Като от нищото. Илиан Иванов сега. Още назад. Там Петко Петков. Чочо сега отбора, който трябва да тръгне да изравнява. Напротив обаче, пекарите са се прибрали. И не пресират дори армейците. Може би все още са настроени на онази вълна от преди около 2 минути, когато водиха с 1-0. Ситуацията на терена обаче сега е съвсем различна. ЦСКА води с 2-1. Бързите попадения на Георги Герасимов и Петко Петков попариха. Устрема на пекарни Чочо. Да, научавам, че съдиите са записали гола на сметката на Илиан Иванов. Една опасна ситуация и пред вратата на Иван Иванов. Добра първа намеса на вратаря. Добавката беше отправена много високо в аут. Илиан Димитров пробива самостоятелно. Тъча в полза на ЦСКА. Петко Петков. Петър Иванов. Питаха там да разиграят. Русев сега излиза лошо. Все пак успява да изчисти топката. Владяха армейците отново. Дават си в задни позиции. Петко Петков. Петър Иванов. Към Иван Иванов и контра за ЦСКА. Графи за Юлиан Димитров. Петър Иванов. Мичът стъпва в подобни ситуации Иванов. Не се разбраха с Илиан Иванов. Нарушение няма. Много трябва да се обърне внимание на Иванов дали всичко е наред с неговото здраве. Лошо се срещна с топката в ситуацията. Номер 39. За първи път днес Шаван Хаджи, естествено, поне хубав повод. Навлиза в рамките на терена, за да окаже първа помощ на пострадалия Иванов. Вижте тук страхотно спасяване на Иван Иванов и последвалата добавка много, много високо на вратата на армейците. Паме Иванов се появява в игра на мястото на Илиан Иванов. А пекари Чошо тръгва в предни позиции. Атанасов губи. Пламен Иванов сега обаче се засуети. И аут. Успява с бусъка. Това е спечелен от страна на Пламен Атанасов. Диан Атанасов, разбира се. Отново се сбориха покрай страничната линия. Момчилов и Петков. Момчилов разиграва. Диан Давидов с Юлиан Димитров се сбори. Те в полза на ЦСКА. Стоян Андонов, Петко Петков. Отново Андонов, много лошо подаване обаче. Дълбока преса. Трябва да осъществят пекарите, за да стигне до нови опасни ситуации.
Очевидно е, че им липсва скоростта, която има ЦСКА в играта си. И може би тук ще опита с дълга топка Русев. Не, предпочете да подаде към очакващия Господинов. Русев отново. Успя обаче да си спре. Сложи първо докосване. Не се справи тук добре Господинов. Все пак спечели топката на своя владение. Отново го пресрещна. Трябва да потърсят такарите изравнително попадение, ако искат да поднесат. Първата, може би голяма изненада през новия шампионат. Се превърна в първи отбор, който взема точка на ЦСКА в рамките на новата кампания в Първа лига. Забавя се това изпълнение на тъч. Сега Господинов е с топката. Ще към Русев. Русев напред. Стабилно отиграване с глава на Петков. И Юлиан Димитров върна. Също с глава към своя вратар Иванов. Който не бърза. Изчаква да бъде срещнат от нападател. И изобщо не бърза Иванов. Странно е ЦСКА да бави. Тук не съм сигурен, че имаше право да хване топката. Беше забелязано това. Юлиан Димитров сега пробива, но Русев спасява. Не успя обаче Диан Атанасов да се възползва по най-добрия начин владението на кълбото. Стоя надолу сега. Удава към Петко Петков. Огледа се Петков. Копва топката. Намери Иванов, който беше фаулиран от Стефан Бончев. Има възможност за директен изстрел от страна Петър Иванов. Трима души са около топката. Юлиан Димитров е там. Петър Иванов. Именно Петър Иванов получава. Тръгва Танасов на контра. Ще е блокиран обаче от Юлиан Димитров. Танасов. Намира Давидов. Това е надолу с добро заставане там. И Валентин Василев се присъединява в предни позиции, за да изпълни тъча. Удар по земя от страна Танасов. Иван Иванов обаче е спокойно намеса. Не бърза да хваща топката. Точно това прави, като бе срещнат от Давидов. Школа на вратар е Иванов. Знае тънкостите. Мини футбола. Знае психологическите трикове, които проявяват опитните вратари във всякаквите разновидности. Футбола било то мини футбол или плажен футбол. Разбира се, там наблюдавахме Иван Иванов с екипа на Висшето военноморско училище. Отново в ефира на B1B Action, когато се изиграха суперфиналите в град Варна. Неговият тим обаче нямаше късмет и завърши четвърти. Тук сега обаче Иванов с много добър шпагат. Давидов обаче има претенции, че бе бутнат в гръб. Ядосва се. Живеем свободен удар от съдия Краси Николов. В полза на армейците. Стоян Донов с сериозна засилка. Там е и Петко Петков, който ще опита късмета си. Андонов го прави. Спасяване на Русев. Много добра двойна намеса на вратаря с зелено сива фланелка. Преса обаче за ЦСКА. Василев праща напред. Това нарушение. Това продължава Танасов към Бончев. Избори се Бончев с Пламен Иванов. Сиев успя да се измъкне. Решение в полза на пекарен Чочо. Изо 3 минути ни делят от края на този матч. Атанасов. И
Усилиха се пекарни Чочева в последните минути. Да и няма да стигнат все пак пекарите до този героичен гол, който ще им донесе тази толкова престижна точка срещу ЦСКА. Да, точка, която да го сочва в шампионата и мога да им донесе и по-добро класиране. Но в случая престижа ще бъде изключително. И само в основа полза Давидов! Много, много сериозен пропуск на тарана на Чочо Атанасов, сега с нарушение. Тъпта попадна вратата на Иванов, но вече бе прозвучал сигнал на Краси Николов. План Иванов ще изпълни този свободен удар. Изиграва назад към Петър Иванов. Стоян Андонов. Жеков. Тенджа в полза на ЦСКА. Иван Иванов. Дълъг пас. Билер Мустав, стабилна намеса. Иванов обаче абсолютно сам поема топката отново към Петър Иванов. После се хвърля и на граница на своето наказателно поле успява да владее кълбото с ръце. Василев. Аз към Бончев. Той опита по въздух да намери някой измежду Атанасов и Давидов. Но неуспешно топката попадна точно между двамата и право в тъч. Който и бе изпълнен стоя надолу. Жеков! Много лошо. Два пъти успита да стреля по посока вратата на Русев. Крайно неуспешно обаче. Тук Атанасов сега самостоятелен пробив. Без приемано за дружните усилия на Пламен Иванов и Стоян Андонов. Именно Иванов сега се устремява в предни позиции. Беше съборен, но няма сигнал. Или поне нямаше първоначално. Очевидно няма, няма нарушение. Все пак ще има много удар за ЦСКА. Герасимов към Петър Иванов. Вижте към Иван Иванов. Малко повече от минута. Около 70 секунди остават до поредния успех на ЦСКА. И защо не? Един решителен гол за Чочо. Подкана Василев своите съотборници се присъединят в предни позиции. Билюр Мустафов блокиран от Стоян Андонов. Мустафов отново лош пас. Герасимов. Да, към Иванов. Трябва Русев там да хване топката. Трябва и да побърза обаче. Защото много малко остава, много малко време има за неговия отбор. Изчистване Пламен Иванов. На цели той покрива, това означава тъч в полза на Чочо. Атанасов. Блокиран веднага от Герасимов. Бончев там, Стоян Андонов излиза сам срещу Русев. Кой ще направи Андонов? Гол! 3-1. И Стоян Андонов решава всичко в този матч. Абсолютно. Със сигурност виждате. Никакви проблеми нямаше Андонов при тази ситуация. Зла се очи в очи срещу Русев и реализира в тази последна 40-та минута. Носейки поредните три точки на ЦСКА. Герасимов сега към Илиан Иванов. Пое Жеков обаче. Иванов връща към Жеков. Какво спасяване на Русев. Ето го и последния следински сигнал за този матч. Много красив сблъсък между отборите на ЦСКА и Пекарни Чочо. ЦСКА успя да навакса изоставането от един гол на почивката, след като Диан Атанасов беше открил за синьо-оранжевите през първото полувреме. В 17-та минута Георги Герасимов изравни в 27-та. Не само минута по-късно Илиан Иванов осъществи пълния обрат за армейците. В заключителните секунди на среща пък Стоян Андонов направи разликата 2 гола и така ЦСКА достига до четвърта поредна победа през новия шампионат и за сега ще бъде самостоятелен лидер, разбира се, преди следващия матч. А ние, разбира се, отново ще чуем най-интересното като отзиви от главните действащи лица в сблъсъка. Представителите на ЦСКА и Пекарни Чочо ще споделят своите гледни точки за този изминал дерби сблъсък пред нашия репортер на терен Ники Сурдов. Тук сме с плеймейкъра на отбора на МФК Пекарни Чочо.
Диан Атанасов. Господин Атанасов, да кажете две думи за мача. Поведохте с ваш гол, но второто по време два бързи гола, може би се стъписахте. Да, получи много добър матч за това първенство силното. ЦСКА сега са титулен отбор, имат толкова години, трудно губят. Първото време добре седяхме, физически бяхме добре. Те мога да кажа, че първото време нямаха положение. Второто, тези две индивидуални грешки в защита на нашия отбор. Двата бързи гола, вече беше малко трудно, те се прибраха. Ние вече малко трудно успяхме да създадем ситуации и в крайна сметка третия гол беше без значение. Вече край на матча, победа за ЦСКА, загуба. Продължаваме напред. Ние сме отбор, който на приятелски начала сме се събрали тук. Уважаваме се, от дълги години играем в футбол и с опит и с младост. Работи ще полека-полека ще станат. И по-напред. Следващия матч също не е лек, с дубъла играйте. Ами, с половина отбор играе в друг отбор с тях. Няма с какво да се изненадаме. Мисля, че стане пак едно истинско дерби. Много благодаря, всичко най-добро. Благодаря. Тук сме с железния защитник на МФК ЦСКА, Пламен Атанасов. Господин Атанасов, в началото ви поведоха първото по време в 17-та минута, но второто по време 27-28 минута. В края също вкарахте трети гол. Привидно лек матч, но не толкова. Добър вечер първо, а вас на вашите зрители. За матча изключително тежък матч. Като цяло, подходихме така лежерно. Но второто по време така се окупитихме благодаря на нашата публика, която ме подкрепя всеки матч. Но трябва да го отбележим. Така мисля, че нещата се доха на мястото. Малко трудно, но не всеки матч може да се печели пак лесно. Точно така. Следващия матч също не е лек, с Балерини. Следващия матч може би един от най-тежките. С тях винаги играем трудно, но за сметка на това, колкото са по-трудни матчите, за мен специално са най-така приятни. Нека по-добре да победи, да едно спортсменство и да се уважаем. Успех за напред, живая. Благодаря. Всичко най-добро.